Прекратяваме играта. Сега Дай, Пет, партия сме. Отдолу Дай с тебе, Пет. подхване лекичко. Еле. Мир! Ела. Ела да те гушна. И да мене душа. Айде, гушни, ела да те гушна. Айде. Деца, кефите ли се? Дядко, вземи и този екземпляр. Екземпляр го взимам. Не, моля ти ти. Тук трябва да се внимава тук. Бодо. Чуше. Мочилата на май. Гушни благо, гушни благо. Виж как ти се радва. Гушни го. Айде гушни го, де. Гушни го, виж колко е миличък. И защо? Той ти е приятел. Не така. Не бе. Благо, стига де!